Трябва ли да намеря семейства сам или да получа помощ от агенция? Таксата не е равна на печалба. Като самонает болногледач трябва да сте наясно, че сумата, която получавате като хонорар, не е равна на вашата печалба, т.е. на парите, с които разполагате свободно. Това е така, защото от тази сума трябва да се приспаднат разходите, направени във връзка с работата ви като личен болногледач. Това не включва разходите за храна, настаняване и пътни разходи, които обикновено се заплащат от вашите клиенти в допълнение към възнаграждението. Социално-осигурителни вноски. Съществен фактор за разходите са вноските за социално осигуряване за търговията и промишлеността, за които сте задължително осигурени като предприемачи. Изчисляването на размера на вноските е много сложно. И също така следва логиката, че през първата и втората година от отглеждането на детето вноските се отлагат, с изключение на минималния размер на вноската, и се начисляват едва в последствие от третата година нататък. За да сте сигурни, че няма да натрупате дългове към СВС и ще можете да плащате редовно вноските си, е препоръчително да заделяте около 30% от доходите си за СВС. Данъчно задължение от 12 816 евро. Говорейки за данъци, като предприемач в Австрия трябва да плащате данък върху годишен доход от 12 816 евро, а всеки доход над тази сума се облага с 20% до 20 818 евро. Сътрудничество с агенция за настаняване. Сътрудничеството с агенция също може да доведе до разходи под формата на такси за агенцията. Тук трябва да направите собствена преценка. Дали печеля повече като настойник, ако трябва сам да търся клиенти и да се грижа за всички рамкови условия за законна грижа, или в крайна сметка печеля повече, ако агенцията за посредничество редовно ми намира клиенти, подпомагаме в административните и организационните дейности и ми начислява агентска такса за това?